раздават съвети, говорят зад гърба, но никой не знае каква е цената на това. Не ме интересува вашето мнение, нито сте ми в къщата, нито на масата. Не ми давате вие, душманите, всичко си изкарвам с двете си ръце. Не ме интересува вашето мнение, нито сте ми в къщата, нито на масата. Не ми давате вие, душманите, всичко си изкарвам с пот на челото. Вашите приказки цент не давам. Гледайте себе си, подминавайте с мир. Моя живот си е моят собствен пир. Не ме интересува вашето мнение, нито сте ми в къщата, нито на масата. Не ми давате вие, душманите, всичко си изкарвам с двете си ръце. Не ме интересува вашето мнение, нито сте ми в къщата, нито на масата. Не ми давате вие, душманите, всичко си изкарвам с пот на челото, с пот на челото и двете си ръце. Всичко сам си изкарвам. Лалю Кинг Продакшън.